Чакай малко. Добре, те казах ти. Да, не мога повече така. Напускам бизнеса. За тази жена повече нищо няма да направя. Този Фред ли е? Ще трябва да звъна на Ани. Къде е телефона? Ало, Ани, бързо, ела. Да ти кажа, този измамник се казва Мицко от нашия клас. Бързо, ела. Ела веднага на мига. Той каза, че повече за тази жена нищо няма да направи. Веднага ела. Чакай малко. Ей, ти подслушваш ли ни? Чакай, остави ме. Аз без да исках, просто минавах и чух разговора. Просто. Какво да направя? Просто искам да не казваш на Ани. И ти защо подслушваш? Да, ти вече ми каза. Но не казвай на Ани. Знам, че сте най-добри приятелки, но не й казвай. Ами, извинявай, но аз вече и казах. Значи с мен е свършено вече. Какво му стана? Чакай. Той... Няма да го кажа. Той каза с мен е свършено, Ани каза с мен е свършено, ако кажа. Значи с Ани е свършено. Ани! Ани! Събуди се, Ани! Защо ме събуди? Ани! Този, който те кара, се казва Митко, нали така? Да, казва се Митко. И какво от това? Ани, Митко... как да кажа? Той каза с мен е свършено и препадна, да го кажем. Точно препадна. Ти сега лъжеш. Ами истината, че не лъжа. Но тогава и с мен е свършено. Ани, този човек, мисля, че вече знам кой е. Но трябва да го хванем в капан. Ти не се притеснявай. Ти остави всичко на мен. Добре, няма да се притеснявам, но... То има една гривна. Моля те, махня и ми я дай. Добре, както кажеш. Добре, отивам. Добре, сега коя ли е гривната? Тази. Тук нещо пише на това сърце. Добре, ще я взема. Ани, готово. Сега ми я дай. Ето. За да не препадна и аз, ще трябва да направим едно нещо. Ще си дам и моята гривна. Заповядай. Но за какво ми е тази гривна? Ще направим ритуал. Ритуал? Аника, аз не съм правила до сега ритуал и ме е страх, така че аз не участвам. Да, права си, аз също не съм правила. Тогава ще отидем при гадателката. Сега пък и при някаква гадателка. Много вярвам. Ще отидем при Яни, тя е гадателка и е много хубава гадателка. Тя ще ни каже как да направим ритуала. Тя ще си погадае малко и ще ни каже как се прави този ритуал. Става ли? Добре, айде. Ами, айде. Добре, айде. Бе, момиче, изкара ми ангелите, бе. Какво искаш? Първо не ми викай момиче. Аз се казвам Лара. Така, втора приятелката ми е в опасност. Коя е приятелката ти? Глупости говоря. Така, чакай малко. В каква опасност е? Някой човек я караше да прави някакви неща с мен. Обаче този човек припадна. Или да. И сега не знам как да направим този ритуал, защото никога не сме правили ритуали. Ще ни помогнете ли? Ти като гледаш, ще ви помогна ли? Да, тогава... Айде, какъв е този ритуал сега? Да, значи карави
Добре. Така, значи този шеф, сега ви обяснявам. Вие не искате това. Добре, ритуала се прави, снете в кръгче. Да, не става, вие сте две. Вие сте две само. Добре. Имате ли гривни? Взехте ли гривната на този човек, който припадна? Да, взехме я. Сега ми я дайте. Благодаря. Това е гривна, която е направена от този, който ги кара всичко това. Тази гривна, ако се скъса, всичко ще приключи. Дайте и другата гривна. Твоята, моето момиче. Дай си твоята гривна. Ало. Моето момиче, дай си твоята гривна. Благодаря, въпреки че беше малко бавно. Добре, това ли е гривната? Тая гривна е направена от вещица, мога да кажа, защото... Да, усеща се така. Сега, кажи твоето име, миличка. Ани. Всъщност Аника. Аника се казваш, а това момче, където препадна, принципно аз се казвам Лара и той се казва Митко. Чакай малко. Ти, Аника, излез от вратата, само Лара да остане. Ама защо? Защото така съм казала, що? Защото така. Еми добре. Така, Лара, ти добрата, ела тука. В моето момиче. Внимавай с тая Аника, защото ти крие много мръсотики. И да ти кажа, тя все още не го е помислила това. Ама след време много лошо ще ти се пада, така че внимавай. Лошо ще ми се пада. Знаех, че трябва да ходя пред тази гадателка. Тя сега тук ще ми наговори, че ще препадна, ще излета в космоса или какво ли не, ще се разболея. Това не вярвам в гадателки. Ти не вярвай, ама след време ще повярваш. Добре. Сега още нещо ще ми наговориш ли? Да, мога да ти кажа само едно нещо. Внимавай, внимавай, внимавай. С твоите простоти махам се. Простоти, ама след време ще ме търсиш пак. Да се маха от тук. Ще да излизна. Истина, може ли такова нещо да се случи? Май тази гадателка е права. Сега ще хвана пак. Ще проверя. На колко съм години, как се казвам. Също тя знае как се казва. Ще видим дали е истинска гадателка. Айде. Извинявай, може ли да ми кажеш как се казвам? Обърках се. На колко съм години, кога съм родена? И... Как се казва майка ми? Въпреки, че ми прекъсваш ритуала, пък искаш да ти казвам на колко си години, там еди си какво. Майка ти се казва Теодора, ти си на 8 години, половина вече, почти на 9. Така, кога си родена? 2016. Така, още какво? Това. Айде, чао. Сега готова ли си? Баре, ама тая верно знае аз кога съм родена и на колко съм години, как се казва майка ми. Май е права. Добре, благодаря. Чао. Не. Тя наистина знае на колко съм години. Нещо се кажи наистина мръсно. Може би. Чакай малко да помисля. Ани. Ама как тя е станала единствената, която вече на този мъж ли жена ли е? Не знам. Ани от какво най-много се бои? От височина, кой цвят мрази, черно. Като заспи, ще я довърша. Само нека да заспи. Хайде, тръгваме, Ани. Какво ви каза? Какво ми каза ли? Каза ми пак да дойдем, че сме били много хубави, добри. Това ми каза. Всякакви глупости. Нали знаеш гадателките какви са? Тъпи. Да. Добре.
Добре, хайде. Да, лечи си, че не ми повярва. Какво каза? Нищо, говоря си просто. Така. Викам си колко е хубав деня, какви красиви цветя. Това си викам. Добре. Чакай малко. Чакай, Лара. Тя не ни каза как да направим ритуала. Всъщност, тя ми каза на мен. Ама само трябва да стане нощ, трябва да заспим и тогава ще стане всичко. Добре, хайде. Вече е прекалено тъмно. За да жертвам приятелката си. Да, жалко. Тя спи ли? Да. Ще трябва да взема само черна боя. И трябва да я сложа някъде на високо. Всъщност ще направя спалнята по-дълга. Ще видим кога ще стане. Все пак тя мен ще ме жертва за нещо. Няма да го позволя. Или пък тук нещо се крие. Както и да е.